Това ще го качваме в YouTube-а. Кай продавам кози. Добър ден, продавам кози. Аз съм Кобрата и до мене как му беше името? Шакирата. Да го ева в газината. Няма да ви покавам лицето, защото ако го видя, че и ще умрете. Ето, 2 парча са имат. Ако сте решили да ги купувате. Ама единия се отказа, от среща седи. Третия не. Третия, защото по-малък и без рога не може да надуи. Един педерас е така само си гледа като путка. О, нещо са на зъби. Да бягаме по-добре, но най-бя нас. Това е от Кобрата и Шакирата за сега. От нас довиждане. И да запомните, ако видите някой да се казва Удака и Батака, да го ебете яко. Чао!